Добро утро, прекрасни хора! Една много важна тема според мен, нещо, което ще ти бъде изключително от полза. Днес ще ти разкажа за три неща, които да избягваш да споделиш с другите. Или три неща, които по-скоро да не споделиш с другите. Вярвам, че темата ще ти бъде изключително така полезна, така че настани се удобно, отпусни се, защото сега ще ти обясня защо да не споделиш тези три неща, не само кои да бъдат те. Много често споделяме с неправилните хора. Много често споделяме важни, съкровени за нас неща с хора, които всъщност не са хората, които са правилните за нас. Нека да започнем обаче от първото нещо, което е наистина добре по-скоро да не споделяш, по-скоро да избягваш да разказваш на хората, които срещаш. А нещо, което ти правиш много често. Първото, много ключово и много важно нещо е не разказвай за стари разочарования. Не разказвай за стари неща, които не са били приятни в живота ти. Всеки от нас има неща, които са го разочаровали, неща, които са го наранили, неща, които дълбоко са го засегнали, обидили и накарали истински да страда. В миналия лайв говорихме за точно такива неща. Всеки от нас има подобни преживявания, всеки от нас има история. Какво обаче се случва, когато започнеш да разказваш на някого за тези стари разочарования, пречки и така страдания, през които си преминал? Това е нещо изключително срещано, особено при нас на нашите ширини. Срещаме някакъв човек, много често той дори не ни е толкова близък и като че ли ние самоопределяме себе си, самоосъзнаваме себе си през тези не много приятни неща, които сме преживели. За да кажем на човека колко сме важни, колко много-много неща са минали през главата ни, ние започваме да разказваме тези неприятни истории, които бележат страданията в нашия живот. Обаче, това не помага на никого, не само на теб, защото те кара отново и отново да преживява страданието, а когато доведеш едно страдание от минал момент в настоящия, ти така или иначе го преживяваш отново и го правиш твоя настояща вибрация. Така че това със сигурност не е добре за самия теб, защото то те кара да възпроизвеждаш една и съща вибрация отново и отново, а когато ти я възпроизвеждаш в настоящия момент, ти я преживяваш. Когато я преживяваш, ти седно молиш Вселената да ти донесе още разочарование и страдания, през които да преминаваш. Може би това ще ти отговори на въпроса, защо отново и отново ти се случват такива неща, които не са ти много приятни. Защото ти непрекъснато молиш Вселената за още, разказвайки непрекъснато за тези стари несполуки, разочарования и драми в живота ти, ти всъщност всеки един момент казваш на Вселената: искам още от това, моля, искам още от това. Това със сигурност не е добре за теб. Обаче това със сигурност не е добре и за другия човек, на когото ги разказваш. Защото той също се въвлича емоционално в страданието или драмата или болката, за която ти му споделяш. И така се случва, че дори двамата да сте се срещнали и да сте си казали колко приятно изглеждаш, колко е хубав днешния ден, какво хубаво слънце грее днес, в този един момент започвате малко по малко, един след друг да сваляте вибрациите си, защото когато ти разкажеш нещо негативно за теб, другия обикновено се чувства длъжен да влезе в твоята вибрация, да откликне и започва един разговор, който отива в не много добра посока. Така че, избягвай да разказваш за стари разочарования. Казвам избягвай, това не означава никога да не разказва за тях. Разбира се, че най-най-близките ти хора е добре да имат идея през какво преминаваш, но не превръщай това в твой навик, защото много хора са го превърнали в свой навик. Вместо да кажат нещо хубаво, когато срещнат някой, те идват да кажат: ела да ти кажа аз сега колко съм зле и колко ми беше тежко и през колко трудни моменти минах. Спести го на себе си, спести го и на другия. Второто нещо, на което искам да обърна внимание, което също бих ти препоръчала да избягваш да споделяш, това са бъдещите ти цели.
Защо? Не защото не е хубаво да споделяш хубавите неща, които възнамеряваш да предприемаш в живота си, а защото много често е възможно да не бъдеш разбран. Представи си, имаш една прекрасна идея. Нещо много-много красиво и стойностно се върти из главата ти. И ти започваш да го споделяш с някакви хора, които срещаш през деня си. Това, което е дошло при теб като идея обаче, то е провокирано от момента, от мястото, където се намираш, от твоите собствени възможности и от цялата опитност, през която си преминал в живота си. Когато обаче ти го разкажеш на един човек, който е преминал през съвсем други опитности, който се е борил с съвсем други неща в живота си, който изобщо няма твоите способности, таланти и възможности, той инстинктивно ще отрече онази прекрасна идея или цел, която ти си поставил, която му споделяш толкова въодушевен. Когато той мислено отрече това, дори да не го вербализира, дори да не ти го каже с думи, твоето вътрешно аз, твоята интуиция, твоята енергийна обвивка ще улови тези сигнали от този човек. И това разочарование, това по-скоро недоверие към това, че тази твоя идея би могла да се случи, ти ще я ловиш с финните си сетива. Когато я ловиш с финните си сетива, ти сам приемаш това съмнение, което другия човек е изразил, и започваш малко по малко да се съмняваш в собствената си идея. Искам отново да кажа нещо. Това, че другия човек е изразил съмнение, то обикновено няма отношение към теб. Той има отношение към неговата опитност, към неговия начин на живот, към неговите качества и възможности, които има той към момента. Всички от тези негови преживявания, през които той е преминал, те определят недоверието към твоята идея и към твоята нова цел, която си си поставил. Така че, разбира се, че не става въпрос за това никога на никой да не споделиш идеите и целите си. Но, много внимавай с кого го правиш, защото много често красиви идеи, направо бих казала гениални идеи, са в абсолютна невъзможност да бъдат реализирани и са убити още от самия им зародиш, още преди да пуснат първото кълнче. Само защото ти си разказал на някой, който е бил неподходящия към момента човек и който има съвсем друга опитност, съвсем други идеи за живота, съвсем друга посока, която той търси за себе си, и понеже той енергийно е изразил това недоверие към теб, ти си го почувствал. Така че внимавай с кого споделяш бъдещите си планове, бъдещите си идеи, защото той може да унищожи твоя ентусиазъм още в зародиш, още преди да си тръгнал да предприемаш нещо. Разбира се, има моменти, в които пък може и да те спаси от нещо, нали? Но по принцип, всеки един човек, когато дава мнение по някаква тема, той визира своята собствена опитност. Така че винаги взимай под внимание личния път, призмата, през която всеки един човек пречупва нещата, които той ти разказва и ти споделя. Това беше второто. Сега отиваме на третото. И това е щастието. Живеем в едно наистина общество на показност, особено на показно щастие. Като че ли нещастието наистина го сметохме под килима и като че ли дори е по-скоро неприето вече да говорим за нещата, които не са ни чак толкова приятни, нещата, в които сме се провалили, нещата, в които не сме успели. Обаче, когато имаме дори и съвсем мъничък щастлив момент, ние бързаме да разкажем за него, да го споделим в социалните мрежи, понякога дори такъв момент да не съществува, ние го правим като един огромен балон и го пускаме в социалните мрежи и разказваме за него, само и само за да нахраним егото си. Разбира се, че трябва да споделяш твоето щастие, но е много важно с кого избираш да го споделяш. Защото когато ти си щастлив и когато си нагребена на вълната, а го споделиш с някой, който в този момент не се чувства толкова добре, какво е това всъщност, което ще направиш? Ти по-скоро ще предизвикаш други чувства, други емоции в този човек. И последното нещо, което ще провокираш в него, е неговото желание да ти се зарадва и да те подкрепи.
И когато това се случи 1, 2, 3, 5, 10 пъти, ти отново може да не го чуеш като думи, отново може някой да не ти го напише като коментар, но ти ще го усетиш с вътрешните си сетива. Твоето вътрешно аз ще го почувства. Този негативизъм, така или иначе, започва да идва към теб. Така, тук е много важно обаче да уточня нещо. Това не означава, че трябва да седим и да си мълчим за хубавите неща. Защото за хубавите неща, които ни се случват, трябва да се разказва, трябва да се споделя. Но споделяй с хората, които истински те обичат, които истински ще се зарадват на това, което им разказваш и които истински ще те подкрепят в твоето щастие. Нека си го кажем направо. Не всеки човек ще се зарадва на щастието ти. Не всеки човек ще ти изпрати положителна енергия, защото ти в момента му разказваш или му показваш по някакъв начин твоето истинско дълбоко щастие. Този феномен го наблюдавам изключително много напоследък в социалните мрежи, въобще в живота. Едни хора, които... Това всъщност е може би точно разликата между фукането и щастието. Когато ти си истински щастлив, разбира се, че искаш да споделиш с хората, за които си важен, но ти нямаш потребност да правиш демонстрация на това. Едното е за да нахраниш егото си. И може би да покажеш на другите колко много не се справят. А другото е, защото ти истински искаш да споделиш с някой твоето щастие, защото знаеш, че когато разкажеш на някой, който истински те обича за твоето щастие, той също ще се почувства добре заради теб. Много важно е да запомниш, че не всеки човек, който ти се усмихва, ще бъде истински щастлив от твоето щастие. Много важно е да умееш да разграничаваш хората, на които да споделяш красивите неща от живота ти. Споделяй красивите неща от живота си, разказвай за тях. Това повишава твоята лична вибрация, това повишава още повече усещането за щастие, което преживяваш. Но само когато го споделяш с правилните хора, с любимите на сърцето ти хора, с хората, които истински ги е грижа за теб и с хората, на които по-скоро ще повдигнеш нагоре и ще доведеш при теб, отколкото по-скоро ще свалиш надолу. А хората, които ти би повдигнал с твоето щастие, са хората, които истински ги е грижа за теб и хората, които истински те обичат. Така че, разказвай за твоето щастие, но избягвай да разказваш за него на хора, които ти много добре усещаш. Тези неща са добри и за теб, и за хората, с които общуваш. Тези неща едновременно съхраняват теб и съхраняват хората, с които общуваш. В единия случай ти можеш истински да повдигнеш човека от мястото, където се намира и да го накараш истински да бъде щастлив и да се почувства добре с онова, което му разказваш. В другия случай може да се случи точно обратното. Запомни тези три неща. Те са много ключови. Ти го правиш непрекъснато. Непрекъснато споделяш тези три неща, без дори да осъзнаваш, че го правиш, само защото то се е превърнало в рутина и някакъв вид инерция. Напомням ти ги отново. Едното беше твоите минали разочарования. Миналите ти разочарования. Те са минали. Те са част от миналото. Остави ги там. Разказвай за тях само ако има наистина конкретен смисъл в разговора, който водиш отново, за да помогнеш на човека по някакъв начин. Не просто да му разкажеш колко си бил зле и през какви лоши неща си минал през живота си. Второто нещо са големите ти бъдещи планове и цели. Абсолютно по същият начин. Внимавай с кого ги споделиш, защото някой може да прекърши крилцата ти още преди да си направил опит да полетиш. Много гениални и красиви идеи точно по този начин са си отишли. И на трето място, истинското щастие, което преживяваш. Разбира се, разказвай за него, разбира се, сподели за него, разбира се, но наблюдавай дали не е нужно да си мъничко по-обран. За хубавите неща трябва да се разказва. Хубавите неща повдигат вибрацията и на другите хора. Ако те обаче са способни
да се зарадват на онова хубаво нещо, което се е случило на теб, на онези прекрасности, които са нахлули в твоя живот. Защото когато пък споделяш хубавите неща с другите, ти всъщност им помагаш да растат и да се развиват и те. Ти всъщност им помагаш един ден да те попитат как го направи, как го постигаш, как правиш така, че все повече сияеш и все по-хубави неща се изсипват в живота ти. Избирай хората, с които да споделяш тези неща. Те са безкрайно съкровени, те са безкрайно лични, те са безкрайно вътрешни преживявания. И винаги мисли, дали ако споделиш това, то ще помогне на някой и ще направи деня му и въобще живота му, ще му помогне поне мъничко да направи дните си по-хубави или точно обратното. Ако да, ако то ще повдигне някой, ако то ще му даде някаква полезност, ако то ще даде някакъв красив смисъл в живота на човека, непременно сподели. В другия случай, сложи си ципа на устата и замени онова, ако, не, ако е нещо не много приятно от миналото, замени го с нещо красиво, което искаш да споделиш с другия човек и съответно с самия себе си. Защото всеки път, когато споделяш с друг човек, всеки път, когато разказваш нещо на някого, всъщност ти го споделяш на самия себе си. Ти провокираш тази вибрация да завибрира вътре в теб. И ако тя е приятна, ти провокираш много-много красиви и прекрасни вибрации да завибрират в теб. Ако тя не е чак толкова приятна, ти почерпваш и себе си с тази енергия. Окей, сега ти предлагам в самото начало на новия ден да почерпиш себе си с една много-много красива, вдъхновяваща мисъл и вибрация. Остави я да се разлее в теб като течен сладък мед. Почувствай как нахлува в цялото ти същество. Защото когато започнеш деня си с медени мисли, медени събития, неща и хора ще идват и ще навестяват деня ти. Нека да е вълшебен, магичен, дъгичен и много меден този ден. И не мога да не ти напомня. Когато имаш медени, красиви мисли, живота се превръща в все по-прекрасно приключение. До скоро!